The Mayor of Асеновград Municipality, Mr. Емил Караиванов. Атанас Петков, заместник областен управител на област Пловдив. The Vice District Governor of Plovdiv Area, Mr. Атанас Петков. Георги Михайлов, председател на Българската федерация по риболовни спортове. The President of the Bulgarian Sport Fishing Federation, Mr. Георги Михайлов. Иван Петков, председател на управителният съвет на Национално ловно рибарско сдружение Съюз на ловците и риболовците в България. The President of the Board of Union of Hunters and Anglers in Bulgaria, Mr. Иван Петков. Уго Клаудио Матеоли, президент на Международната федерация по риболов. The President of the International Angling Federation, Mr. Уго Клаудио Матеоли. Барбара Доранте, генерален секретар на Международната федерация по риболов. The Secretary General of the International Angling Federation, Mrs. Барбара Доранте. Изказваме благодарност на фирмите, без любезното съдействие на които 12-то световно първенство по улов на хищна риба в брега нямаше да се осъществи. We are grateful to those without whom the 12th carnivorous artificial bait shore angling could not be accomplished. Община Асеновград, Пунтон 21, Аполо, КЦМ 2000 АД, Автоцентър Радиал, Джулиани, ТИШСО, Национално ловно-рибарско сдружение Съюз на ловците и риболовците в България, Патогаз, Акваспорт Н, Филстар ООД. За приветствие давам думата на кмета на община Асеновград доктор Емил Караиванов.